Здравейте, приятели! Това е следващото издание на Фолклорна трапеза. Ще посветим на един от символите на българската традиционна кухня – баницата. Като такава тя има различни варианти. Например, в зависимост от това дали корите се точат или се дърпат, тя може да бъде точена или дърпана. Според подредбата на пластовете, баницата е вита или наложена, а на вкус може да бъде солена или сладка. Що се отнася до плънката, отново съществува огромен избор. Тиква, тиквеник, зеле, зелник, лук, лучник, ориз, месо, спанак, картоф и пататник и много други. Според изследванията, свързани с наименованието баница, то идва от праславянската форма гъбаница, която пък вероятно произлиза от глаголите нагибам се, навеждам се, нагъвам или сгибам се, сгъвам се, свивам се. Въпреки това, както сигурно се досещате, из българските земи съществуват многобройни диалектни названия, като млин, билник, топейница, клин и други. Днес в фолклорна трапеза ще ви покажем рецепти на дърпана, точена, къпана баница и баница до лагач. Съветвам ви да останете с нас, сега започваме с песен. Мари, след първата народна песен за днес, сега е време да видим първата от обещаните рецепти за днес. Припомням, темата е баницата и нейните разновидности. Започваме с дърпана баница. Рецептата ще ни покаже Добринка Георгиева. Екипът ни засне тази рецепта в село Писарево, в клуб на пенсионера Янтра 96. Екипът на фолклорна трапеза се намира в горнооряховското село Писарево. Наши домакини тук са певиците от пенсионерски клуб Янтра 96. Виждате в каква атмосфера се намираме. Аз се чувствам умилена от факта, че съм облечена в носия, характерна за село Писарево. Здравейте! Здравейте! Казвам се Добринка Георгиева. В Писарево съм снаха. Живяла съм в град Лясковец преди това, а съм от едно балканско село съседно тук. Казва се Кавлак. Какво ще приготвите? Ами дърпана баница от кавлак. Любопитно звучи. Да, която съм я научила от моята баба. На времето не е имало готови точени кори и са си приготвили домашна баница, дърпана или точена. Тя правеше дърпана баница и от нея съм я научила. И така, докато тя се замина, никога не е правила, не помня да е правила баница от готови кори. И аз продължих. Поддържате традицията в това отношение. Какви продукти включва тази баница? Баницата е много евтина, но е малко трудоемка. Значи включва брашно, сол, малко олио, свинска мас и сирене. Това е всичко. Това е всичко. И много любов. Е, разбира се.
Всяко ястие, всяко нещо приготвено с любов, винаги е вкусно. Нека да видим как се приготвя тази баница. Да. Най-вероятно започвате с тестото. С тестото. Ми правим кладенче в брашното. Сипвам си водичка хладка. Водата ние меря просто на око. Около 300 грама да речем. Зависи каква е тавата. Задърпани на баницата долу-горе. И това е около 300 грама вода. Сол си вземам. Около една чайна ложечка просто с пръстя вземам. Не меря. И така се сипвам и солта. И малко олио. И започвам да си меся тестото, нали, с ръка. Някой път и с лъжица съм пробвала, но с ръка е по-удобно. Опита показва, че да. По-добре с ръка. По-добре с ръката да се меси. Често ли си правите тази баница вкъщи? Ами вкъщи често правим и я обичат. И децата ми, и мъжа ми, семейството обича да правим такава баница. И с кори обичаме, разбира се, но дърпаната си нещо по. Какви са правилата? Правилата трябва да е не много твърдо тестото, за да може после да се раздърпва по-лесно. Тук отново да уточним, няма да точите, ще дърпате. Да, дърпана, не точена. Кое е по-трудно? Точенето е по-трудно. За мен специално точенето ми е по-трудно, защото точа не могат много тънко. А пък дърпането се стават тънки коричките. Само когато се направят топчета, му казвам аз, нали, за дърпане на коричките, трябва малко да починат. Да речем 10 минути. И след това ги потапям в разтопена свинска мас и започвам да дърпам. До какъв етап от месенето стигнахте? Ами, тестото е вече готово. Може да направим топчетата. Колко на брой? Ами, 15 топчета. Може и 18, ми става по-дебела. Зависи, нали, от тавата. Режа се с ножа тестото на парчета. Зависи колко тесто съм замесила. Някой път стават 18, някой път 15, различно. И така се отрязвам някой друго парче и после си правя топчетата. Всяко замесвате отделно? Всяко по-отделно си го завъртам и така. И мъничко брашно посипвам да не полепне по дъщицата и си ги нареждам. И така. Трябва да почини тестото, след като направя топчетата да починат. В фолклорна трапеза ще звучат и много народни песни в изпълнение на групата за изворен фолклор. Тук от Писарево, вие участвате ли в нея? Участвам от една година, понеже не живеем в момента в Писарево. А какво провокира интереса ви към този фолклор? Ами преди години съм пяла тук в читалището, в народния хор, около 20 години. И след това се отказах и сега от една година започнах, си намира ръководител на групата и започнах да пея. Какво ви дава участието, общуването с тези хора? Развлечение. Човек, когато не ходи на работа, когато не е между хората, не е сред колектив, това го развлича. Нали? Едно развлечение и ми харесва.
И двете сме облечени в народни носи тук от село Писарево. Как се наричат забратките? Ами Баръж се наричат забратките. Те са за празнична носия, нали? Когато в празник са се обличали и са излизали по хора, по седенки и са се забраждали с тези баръши. По информация на Петър Георгиев, ризата, в която съм облечена, е характерна за 30-те години на миналия век, точно от този вид шевици. Тук в горнооряховските села така са се обличали. Павчите също са много старини, а престилката е също празнична, по-модел на старите престилки тук от селото. Павчи е малко по-новичка тя. А пък моята престилка е стара такана престилка от нашия край тук. Така ли са ги нашите баби, майки? Да речем, на моите години майка ми не е такава, но бабите ми са такали. Това означава, че са много стари. Ми старички са, да. На времето и престилки, и килимчета, и много работи са тъчели. И платно за ризи да се шият. На времето дядо ми, например, в моето село носеше такива ризи такани на квадратчета, черно-бяло, синьо-бяло, различни. В моето село нямаме запазени такива неща от калак. Не са много. Там бабите ми бяха малко по-съвременни. В Писарево ревностно се пазят и предметите от бита на хората. Ето, заобиколени сме с тях и носиите. Виждаме, че милеете за фолклора. Разбира се. Всичко старо, което е запазено, автентично, представлява интерес. И младите сега не са много по тези неща да проявяват интерес, но... Има и такива, които го правят. Които го правят, разбира се. А къде стигнахме с баницата? Топчетата вече сме ги направили. Можем да ги загъним. Загъвам ги се на кърпа, да ни корясва, да ни залавят коричка. И след 10 минути, да речем, започваме да дърпаме. Така, погрети с кърпа, топките престояха около 10 да. Минути. Ами сега ще ги наредя в топлата разтопена мас, мъничко да се отпуснат пак и почваме да дърпаме. Почваме, нали, от първите питки, че са по-отпуснати такива. С маса по-добре се дърпа. Да, ами на времето, когато беше кравето масло по-евтино, с краве масло съм дърпала и става много по-вкусна. Ама сега малко е скъпичко, пък и не е истинско краве масло. Да. А пък с маргарин просто не е за предпочитане. Маргарина има водичка. Нека да видим как дърпата сега. Сега ще ги оставим да се поотпуснат така в топлата мъщица. Какви са правилата при дърпането на курите? Започвате от центъра. От средата, да, от центъра на питката и като микица се раздърпва най-напред. После се слага в тавата и краищата с пръсти се разтъняват да не бъдат дебели. Продължаваме с работата по баницата. Ами вече сме към своя край. Останаха две питки. И след като ги издърпам, поливам отгоре с мъщицата и мятаме да се пече. Как ще се изпича? Вече можем да кажем и това. До половин час
предполагам, долу-горе половин час пека баницата във фурната. Да, предварително загрята фурната. Предварително загрята, да. Загрявам фурната и след като издърпам, поливам я с... Веднага може да се сложи да се пече. Неже аз опитах да дърпам кора. Нека да уточним за зрителите как, какво точно движение трябва да извършват пръстите, за да се получат пръстите нещата. Трябва да се мърдат едновременно горните и палеца, за да изтъни коричката в края. Краищата трябва да са по-тънки, за да не като се изпече баницата, нали, тук да стане много дебело. И те после коричките, понеже са натопени в мас, в мазнина, всяка коричка се отделя. Също като купените софийски баници долу-горе става, само че на... в тавата. Те ги правят отделно. Всяка баничка. И майсторите баничари ги мятат така, което аз не мога да го правя, признавам си. Чалъм трябва. Просто някакъв начин са се създали, метод. Това ли е любимата баница на семейството? Да, винаги, особено за нова година. Вечерта издърпвам баницата към 8-8.30, оставяме така неизпечена. За 12 часа винаги едем дърпана баница. Топла. Топла. С паричка, да. 11 часа я слагам да я пека, за да мога в 12 часа да я извадя топла. Пари даже, гореща. А опитвали ли сте да смените планката, примерно да не е сирене, да е нещо друго? Може. Правила съм, например, с лопуш, му казваме ни, лапът. Също изпържвам си го с лук, с всичко, само че го правя с 5 корички. Не повече. Защото слагам повече лопуш. Питник, му казваме. По писаровски му казват питник. И пак става, става хубаво. Само че с по-малко корички. Иначе става много дебело, сигурно да, трудно се изпича. Да, става дебело, не може да се изпече, а пък плънката се слага повече, така. И затова само с 5 корички. Даже не го дърпам, а ми го точа. Коричките за лопушника трябва да са малко по-дебелички. Може, нали, аз точа малко по-дебело и също става така. Да, стигнахме до момента с заливането. Поливам малко мазника. Защото моите хора не обичат много блажни неща. Малко сме с килограмите напред. Тук няма яйце, не присъства не. Друго. Ами на времето мазнина, като правиш баницата, слагай да се запече първо. И като се позачерви, разбиваш едно яйце и я полива. Ама не обичам с яйца и не я поливам. Ето и сега мяко. Това е вашата рецепта. Да. Сега е време да ставите във фурната. Да я запече. Добро настроение. Очакваме да видим какъв е резултата от баницата. Дали добре се е изпекла, как изглежда. Долу горе изглежда добре. Долу. Видим. Прекрасно изглежда. Изпечена е добре. Изпечена е добре. Ами сега трябва мъничко с водичка да я поръсим. Малко водичка. И с... кърпата я загъвам и да се обиколи нивата. Да може да отмекне. Колко иначе... време ще престои така? 10 минути. Ни трябва повече. 10 минути и готова. Можем да сядаме на трапезата. Това е всичко от тази рецепта. Ако всичко сме сколасали и сме свършили с готвенето, заповядайте на трапезата. Благодаря ви. Благодаря ви сърдечно за това, което показахте и за настроението, което създадохте у нас. Продължавайте да подкрепяте сина си в неговата дейност за съхраняване на традициите. А ние ще помагаме също с каквото можем. Това е вашето посещение, за отзивчивостта, с която се отзовахте. И да ни показвате по телевизията, да си казваме нашите болки, нали, да изпеем и нашите песни, да видите и ние какво можем да правим на село. За това сме тук. Живи и здрави да бъдем, ще се виждаме и за напред. А сега нека да се запишете рецептата за тази прекрасна баница, уважаеми зрители, дърпана баница. Дърпана баница.
Необходими продукти: брашно 1 кг, вода 300 мл, сол 1 кафяна лъжичка, свинска мас 1 чайна чаша, сирене 250 г. Уважаеми телевизионни приятели, следващата рецепта на баница, която днес ще ви покажем, е на точена баница. Ще имате възможност да видите вариант на тази баница от Лясковското село Козаревец. Там екипа ни гостува на клуб на пенсионера Здравец и народно читалище Земеделец. Баницата ще приготвят Георгена Илиева и Петранка Златева. Вижте! Да ни се представите как се казвате и какво ще ни представите днес в фолклорна трапеза. Аз се казвам Георгена Илиева. Днес ще приготвим точена баница. За целта са ни необходими брашно, сирене, съвсем малко мая, олио, яйца. И това са основните продукти, които са необходими за една баница. А помощничка ще бъде? Петранка Златева. Ще й помагам в точенето, в налагането, в каквото и до трябва, се представим. Добре, да започваме тогава. Какво е най-напред? Най-напред сме сложили 3 пъти пресято брашно, за да се обогати с кислород, за да стане баницата по-ефирна, по-въздушна и по-вкусна, разбира се. Започваме с маята, слагаме съвсем малко. 1/4 от купчето. Вземаме лъжичката, започваме да я поразтрушим малко. В хладка вода? Да, водата е хладка. 250 мл е водата. Разтваряме добре маичката. След това прибавяме 3 супени лъжици олио. След това добавяме 1 супена лъжица сол. И това е, с което се започва
да се замесва баницата. От кого знаете тази рецепта? Ами вижте какво, още от малка никой не ме е учил, но съм гледала. И баба си, и майка си. Дори съм правила на 10 години първата баница на дядо и на баба. И как я оцениха те тогава? Направиха. Като за 10 годишно дете. И изминаш рук на дъж. Започна да се святка, да гърми. Аз се бях сложила в печката, дострашама, извадиха и тичах в близките роднини. По пътя се хлъзнах, паднах и цапах се. Като се върнах след това вкъщи, те бяха дошли. И аз заплаках, защото баницата ни беше готова. А дядо ми, Бог да го прости, ме хвана, сложи ме на колената си и каза: не е важно, че баницата не е приготвена. Важното, че си оценила, че трябва да я направиш, защото ние имаме и други неща да вършим. Избърса сълзичките ми и буцата, която беше заседнала, изчезна за миг. И така, това ми беше първата баница, която съм правила. Кулинарно кръщение. Може би и така да се нарече. Така, замесваме тестото, колкото поеме брашно, да бъде умерено меко тестото. След това, разбира се, ще продължа с ръка, както са правили и нашите баби. Баници са си месили за всякакви празници, за сватби, за кръщенета, за започване на жътва, за завършване на жътвата и за всички празници. Обикновено за закуска са се правили. Имало и солени баници, и сладки баници. Тази решихме да я направим солено с сирене. С какви други плънки прави? Ами, може с кайма да се направи, може да се направи с халва. Интересно. С луком може също да се направи. Различни видове, кой както предпочита вкъщи. Казвате, че обикновено баниците за закуска, това значи, че домакините са били ранобудни. Да, наистина, за да направиш нещо, да го поднесеш, трябва да станеш поне от 4 часа, за да започнеш, да имаш време да го приготвиш, да го умесиш, да си почини тестото, след това да го разточиш, да го изпечеш и да го поднесеш. И то, разбира се, обикновено сме го правили за децата си, когато са тръгвали на училище, е трябвало да има закуски, защото по-рано нямаше така в магазините обили от закуски, а всичко се приготвяше в къщи. Тестото почти вече е омесено. Сега трябва да го разделим на 5 топки, които отново ще омесим. И ще започнем след това да ги разточваме. Значи баницата може да бъде и по-голяма. Ако семейството е по-голямо, може да се замеси с повече брашно, с повече водичка и да стане за повече хора. А колко време трябва да си почине тестото? Ами обикновено половин час. Половин час да се отпусне, защото при месенето все пак се обработва. Трябва леко да отпусне, за да може да се точи хубаво. Да стане тънък и прозрачен. И от колко време сте в пенсионерския клуб? Пенсионерския клуб съм от 2004 година. 13-14 години почти. Участвате и в дейностите в певческата група? В певческата не, но в кулинарни изложения, рецитали по случай 3 март, по случай отдаване чест годишнини от Васил Левски и други такива чествения, национални, които са. Какво ви дава
усещането, че сте тук в този клуб. Как се чувствате, вие хората, дето казват, в третата възраст? Защо трябва да има такива социални контакти? Защо е важно да ги има? Важно е да ги има, защото когато човек излезе в пенсия, той малко трудно преодолява този период. И когато попадне на такова място, където има хора покрай него, той по-бързо се адаптира към обстановката и така по-лесно преминава този преход от работа в пенсия. Може да кажем, че и това е наистина една златна възраст. Наистина така е. Годините минават, но душата никога не остарява. Така е било и така ще бъде и за напред. Топчетата вече са готови. Трябва да ги оставим около 20-25 минути да починат. През това време ще щупим яйчицата, ще отделим за намазването отгоре. Сиренцето вече е натрошено и ще започнем основното да точим. Най-трудният процес. После ще ни кажете защо. Изисква се майсторство. След като тестото отпочина около 25 минути, трябва да започнем с разточването. А в същото време моята помощничка ще щупи яйцата, ще ги разбие, докато аз точа, да може тя да ги приготви, за да се сложи. Плънката да е готова. Плънката да бъде готова. Едното яйце ще отделим жълтъка, което ще ни трябва после да намажем баницата и го отделяме отделно. Другите двете яйца ще ги разбием и между корите първо се слага сирене, олио, яйце и се навива, навива се на руло и се завива яйче в тавата. Сега подготвяме нужните продукти. Тя докато чаша и помагам да разбивам другите неща. Започваме с разточването на кората. Най-напред, за да не полепнат топчетата, трябва да сложим брашно и започваме с точилката да точим. Казахте малко по-рано, че това е специфично действие и не всеки може. Каква е тънкостта? Тънкостта е да може всеки по различен начин точи. Аз точа по малко друг начин и всеки както е свикнал в къщи. Мене поне така съм учили. След като се постави питката, така върху точилката, навива се напред и започва да се търкаля напред. Когато се връща в обратна посока, тя се притиска и кората се увеличава. Има ли значение дали точилката е по-тънка, по-дебела? Те са стандартни точилки, които се продават във всеки магазин, но обикновено по-тънката точилка по-добре се работи с нея. А трябва да бъде тестото много еластично, затова се слага и олио вътре, да може като мини с точилката да не са накъса, не трябва да е много твърдо, трябва да е еластично, средно меко тесто. Да кажем за нашите зрители, че топчетата, които са направени от тестото, трябва да престояват в брашно. Да, престояват в брашно, за да ни хващат кора отгоре и за да може после по-лесно да се разточи. След като кората бъде вече готова, се слага вътре плънката и се навива и се слага в намазаната предварително тавичка. След като стане готова, баницата се пече на умерена температура, 180 градуса. Около 60 минути. Зависи от печката. Кората почти е готова. И сега, за да я навием по-лесничко, трябва да подложим
Може кърпа, може нещо, което с помощта на него да навиеме по-лесно кората. Ето така я поставяме. Доста кръгла, тънка, правилно разточена. Браво! По краищата лекачко придърпваме, ако случайно е останало по-плътно, да може да се разтегли добре и да се оформи. Сега вече трябва да се сложи плънката, в която има две яйца и един жълтък, бълтък и олиото сложихме вътре, за да може по-бързо да стане кората. По-удобно на домакинята. Да. Правите ли си тук домашно сирене? Някои правят, да, и кашкавал. Има специално едно семейство, които имат собствени крави. Правят сирени, правят кашкавал, правят кисело мляко направо и хората ходят скупуват вкъщи. Но при нас намаляха малко тези неща, много малко животни останаха. И овце имахме, и биволици имахме, и крави имахме, обаче сега кравите са броят на пръсти. Завиване на кората, която става така леко павничко, за да може да се навия. Поставяме я в средата. След като разточихме първата кора, продължаваме по същия начин, разточваме останалите кори, докато се напълни тавата и стане готова. Последната кора вече е готова, поставяме нея в тавата и следва да я намажем отгоре с яйце. Намазваме я така отгоре навсякъде. И вече трябва да я сложим във фурната да се пече. И да имаме търпението да я изчакам, да. Точена баница. Необходими продукти. За тестото 1 кг брашно, 250 мл вода, 1 супена лъжица сол, 3 супени лъжици олио, 1 пета от купчето мая. За плънката 400 г сирене, 3 броя яйца, 500 мл олио. Pa da
Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища, хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! И така, навлизаме в финалната част на днешната ни среща. Последната рецепта, която ще видим, можем не без основание да определим като 2 в 1. Ще видим как от едно и също тесто ще се получат две баници – къпана и долагач. Много е интересно. Заповядайте с екипа ни в село Стърмен, в дома на Леля Мария, където ще ви срещнем с нея и с госпожа Еленка Шишкова, ръководител в фолклорна група Росна Китка. И така, ето как се правят къпана баница и долагач. Ще ви покажем две традиционни баници за нашия район, които са специфични. Не знам на други места дали се приготвят, но при нас зимните празници са задължителни. И на времето, когато нямаше много модерни ястия, винаги гостите ги посрещахме с едната баница, се казва къпана баница, защото листата се мокрят и окъпваме ги, тогава ги подреждаме и печем. Нали, първо разточваме. Другата ни баница се казва долагач. И така втората баница, от турското название още от времето се казва долагач. Долагач значи събрана баница, защото като я разточим, сгъваме, така ще видите, ние ще покажем на камерата, нали, всичко ще се случва на живо. Ще видите как я събираме. Много вкусна и много различна от другите баници. Продуктите слага се вътре само сирени и малко олио и се залива отгоре с водичка и яйца, една-две лъжички кисело мляко. Какво се случва към момента? Леля Мария, какво прави? Докъде стигна? Замесих тестото, което ще бъде за долагача и за къпаната баница. В него сложих само солчица и вода. И нарязах топченцата. И сега следва да ги направим на топченца, да ги умесим. И ще почнем да ги точим. Ето и аз се включвам да помагам. Трябва да може баниците винаги. А и нашите свекърви винаги са се приготвили от две жени. Защото едната, да кажем, меси, другата по-започват, едната точи, а другата пече листи за къпаната баница, а пък когато е долагач, другата приготвя тави и така винаги си помагаме. Къпаната баница сме пекли по 40-50 листа да има при седмицата готови. И като дойдат гостите, бързо да станат баниците. Трябва ли да престоява тестото да се отпусне? Трябва.
Да, наистина, 20 минути, но сега няма го чакам. Ние като месим, гледаме да е по-меко тестото, нали, че по-бързо, по-лесно да се отпуска, защото когато е твърдо тестото, става по-бавно. А пък тъй, ето сега правим топчетата и вече, докато подготвим тавите това и ще започнем да точим. Така че... А рецептата за тестото, казахте, само тесто, брашно? Само брашно, сол и вода. Ако сложим, слагаме малко хладка вода за по-меко тесто, защото студената вода по-стяга тестото и по-бавно после. Трябва да изчакваме много време. А това е характерно тесто само за точене или става или и за тегляне? За тегляне не. За тегляне когато е, трябва да се сложи олио и малко оцет. А тук това е специфично за тези баници. И ние се придържаме към... Дърпана баница. Към тези, да. Дърпаните баници, тях се слага вече друго тесто. Добре, да видим сега какво се случва нататък. Започваме да точим. Тъй както казахме, че се точим най-напред до лагач. Започваме сега да точим. Само да видим колко бързо ще го разточим, но ние няма да вързаме, защото с бързина няма да стане. Наточите корите, ти точиш за? Аз да точа за къпаната баница. Сега ще я сложим на печката да се изпече кората. И след това ще изкъпим малко топла вода, малко леко подсолена вода и ще зареждаме в тавата. А другите мара точи за долагача. Те са по-големи. Ние месим такива по-малки топчета за къпаната, защото са по-малки корите. А пък тази се събира и носи кората да е голям. Тъй, че тя точи за долагача, аз точа за къпаната. И сега вече можем да този лист е готов. Тази кора може да я изпечем на печката. Ето това е печката, на която изпичаме листите. Тя е на дърва. И ето сега ще обърна този лист, леко го изпечем. Това е закъпаната баница. Трябва да бъде много гореща печка. Не трябва да бъде, но тя е добре. Сега ще го извъртаме. Малко е гореща, но когато както се случи. Защо така се прави? Защото после бързо се изпича. И спецификата на това е, че има друг вкус, има вкус на печено, малко на по-припърлени листи, но вкусно. Вкусът е по-различен и специфично за нашия район. Така от нас, дето казваме, че на времето много листа печахме, няма готови, като дойдат гости бързо. Готово са изпечени листите, ето сега го връщаме, този лист вече е готов. Могат ли да се съхраняват изпечени си и колко време? Изпечени могат един месец и повече да се съхраняват. Нещо специфично за съхранението? Не, те са сухи само в покривка, в плат трябва да са, да не са в нейлони, в такива неща. Ето тази кора е готова. Може да я сложим. Сега изпичаме и тази кора. Така изпичаме около 10 кори, 8 до 10. Зависи от тавата, но да не е прекалено дебела баница, да не е прекалено тънка. Зависи колко са хората, семейството, нали? Освен с сирене, тази баница с такива печени кори, може ли да се прави с месо? Значи с печените кори не правим с месо, но от пресните кори, пресно разточени, може с месо, но при нас е характерно да се прави и с лопуш, и с тиква. Даже с тиквата някого навиваме. Кората е готова. Ето, изпечена е вече. Сега слагаме олио вече в тавата. Тавата задължително е затоплена. В студена тава никога не слагаме баницата. Ето сега слагаме олиото в тавата. А така облива отстрани да ни залепни баницата и започва. Слагаме още малко олио. На дъното да има повече. Защото ще сложим на печката тази баница, къпаната ще се пече на печката отгоре и след това ще я обръщаме. И ще я обръщаме. Ето сега взима една кора и започва да я къпи. Да е мокри. Само да уточним със зрителите какво трябва да има във водата, в която се... Малко сол. Във водата само. Хладка е водата. Хладка вода, малко сол и... Ето сега по-малко. И я слага.
малко да се отсиди и зарежда сега. Ето, зарежда я сега. Започва по-малко. Сега ще сложа още една кора и вече през две кори ще слага сирени и олио. Ще сложа още една кора. Нека още да се намокри малко. Не много, защото ако те са тънко разточени, бързо ще се разпаднат, като се намокри. Сега с лъжицата ще се накапи олио. Гледаме колкото... Да не е толкова маслено, нали? Но да е нормално. И сега вече отново слага две кори, пак ги мокри. А носиите, значи тези носии, с които ние сме облечени, са поне на 100 години, защото свикървите ни са ги носили в много младите си години. Например, моята свикърва беше родена 10-та година. И тези платове казва, че ги е сварила свикърва и ги е била такала и ги подарила като дарови на снахите си. Те са си ушили тия поли, тия рокли. Те са ги толкова са ги пазили, нали, като само за ходили се на хорото с тях. През другото време не са работили, имали са работни. И благодарение на това пък, че са ги съхранили, ето, че ги запазиха и за нас. Ето, точно това е така, но вижте, може да покаже и камерата, ето вижте колко е много ситно такано, нали, много бито и са много, нито се мачкат, нито са, макар че са по-плътни, нито топлят, нито спарват, защото са от чист памук. Били са още на времето, са ми казвали, секърва ми казва, че са били от английски памук такани. И ризите също, ето това са тези бродерии са от тяхното време. Сега те не са си ги бродирали всичко, но имат полите им долу, които са, те са си ги бродирали на ръка. И са ги шели на газена лампа, което просто е било голямо изкуство. Било се истинско изкуство. И ние сме доволни, че те ги съхранят. Престилките ни също. Тези кърпи, които сме забрадени на главата ни, също са техните. И са от толкова много години. Те са, както казах, те са ходили само на хорото с тях. Те са ги много пазили. Имали са и по-нови, имали са и по-износени. Така че ние сме много благодарни и се гордеем, че обличаме тези носи. Които... Накитите? Накитите, пендарите също са от много, не са истински тия. И ние имахме истински, като аз, като млада булка, свикърва ми подари такива пендари, само че бяха истински. Нали? И после за децата направихме това и онова и някои запазихме. Аз имам една пентара, която съм е запазила, но пак за тях да е, подари за поколенията така да я съхраним. Баницата е заредена в тавата, слагаме я на печката да се изпече, а специфично за тази баница е, че се пече отгоре на печката на твърдо гориво, на таблото отгоре, като се изпече от една страна, захлюпваме, обръщаме от другата страна, след това е като е изпечена, напръскаме с малко вода, я загъваме и е готова да си почине малко и готова за консумация. Че е готов и обръщаме. Да. Баницата е опечена вече, къпаната баница. Обърнахме я. И още 5 минути и готова е вече за хапване. Да, направихме две баници. Вече са готови, изпечени са. Първата, това е долагач, това е къпаната баница. И двете баници са готови.
Топли са още, но след малко ще стават за консумация. Добили са златист цвят, надяваме се и на вкус да са добри. Така приключваме за днес, приятели. Днес ви показахме как в различни села на Северна България приготвят дърпана, точена, къпана баница и баница до лагач. Следващия път обещавам, че ще разнообразим не само начина на обработка и оформяне на корите, но и плънката. Очаквайте ни за още интересни рецепти на баници. До скоро!